Земята е третата планета в Слънчевата система. Тя е единствената, на която според съвременните научни схващания има живот. Земята е формирана преди около 4,5 милиарда години и скоро след това придобива единствения си естествен спътник – Луната. Аз съм Иво и днес ще ви представя 10 любопитни факта за планетата Земя. Антарктида е най-сухия, най-високия и най-студен континент на Земята. Средната годишна температура там е минус 57 градуса по Целзий. Най-много е паднал термометъра на 31 юли 1983 година в руската антарктическа база Весток. Тогава са отчетени минус 89,2 градуса. Докато на Антарктида отчитат рекордно ниски температури, в пустинята Сахара измерват най-високите на Земята. Абсолютният рекорд е 58 градуса на сянка, измерени на 13 септември 1922 година в Либия. Освен най-горещата точка на Земята, Сахара е най-голямата пустиня на нашата планета. С площта си от 9 милиона квадратни километра тя почти достига размерите на САЩ. Единствената река, която пресича Сахара, е Нил. Планетата Земя е единствената в Слънчевата система, която не е кръстена на римско или гръцко божество. Вярвате или не, денят на нашата планета всъщност не е 24 часа. То е 23 часа, 56 минути и 4 секунди, което е времето необходимо на Земята да направи едно пълно завъртане около оста си. Денят на Земята се увеличава с 2 милисекунди на век. След 200 милиона години едно денонощие ще трябва 25 часа, а годината ще има 355 дни. В Непол живее единствената жива богиня в света, наречена Кумари. Кумари буквално означава детствена на непалски. Смята се, че момичетата избрани за Кумари са въплощения на индуитската богиня на силата Кали. Знаете ли, че свиненоносният прилеп на Кити е най-малкият бозайник в света? Животинчето тежи едва 2 грама. Прилепът е открит през 1974 година от тайландския зоолог Кити. Масата на Земята в тонове се равнява на числото 6, следователно от 21 нули. В орбитата около Слънцето Земята се движи със скорост от 107 200 км в час. Земята покрива 70,8% от земната повърхност, оставяйки 29,9% на сушата. Ако земната суша бъде разпределена поравно между всички жители на планетата, всеки от тях ще получи парче с приблизителните размери на 3 футболни игрища. Формата на Земята не е идеална сфера. Диаметърът и на полюсите е с близо 43 км по-малък от този на екватора. Затова и гравитацията на Земята не е разпределена равномерно. За финал искам да вмъкна, че Земята е единствената планета в Вселената, за която знаем, че има живот. Надяваме се това да се промени съвсем скоро. Това беше всичко от мен, аз бях Иво, надявам се видеото да ви е харесало, ако е така дайте палец нагоре и се абонирайте за канала, ако искате да има още такива видеа. Мерси, че гледахте и до нови срещи!